Защото на човеци ли искам да угоднича или на Бога? Ако бях угаждал на човеци, не щях да съм Христов слуга. Защото ви известявам, братя, че проповяданото от мене благовестие не е човешко, понеже аз нито човек съм го приел, нито съм го научил човек, но чрез откровението от Исуса Христа. Също и сам Господ Исус Христос казва да се пазим от лъжехристи и от лъжепророци, които ще се появят и ще покажат дори знамения и чудеса, за да ни съблазнят. Така че, освен с благовестие, светите апостоли и техните последователи обръщали внимание на предпазването от лъжливи учения и превнасения. Правя това отклонение широко, защото именно от тези лъжеучения и превнасения, и за да се запази благовестието, т.е. Евангелието чисто, са свиквани вселенските събори и не само. Така че основната причина за свикването на първия вселенски събор е именно това лъжливо учение на Ари, еретическо, което доказват всъщност отците на събора. Какъв извод трябва да си направим ние от цялата история за съставянето на символа на вярата? Изводът, който трябва да си направим е, че църквата, основана от самия Господ Исус Христос, с пратеничеството на апостолите, на апостолските мъже, на светите отци и всички техни наследници до ден днешен, са тези, които пазят учението чисто, и благодарение на символа на вярата, църквата може да се предпазва от нововъзникващи еретически учения и всякакви съблазни и до ден днешен. Така че наистина доброто му познаване и вникването в съдържанието му ще ни запази чисти в Христовото благовестие, отново повтарям, което води до Царството Божие и вечният живот. А откъде идва изобщо идеята за събор и защо се нарича Вселенски всъщност? Вселенските събори, първо да кажем, че са събрания на епископите от целия свят. Това са събори на епископите, на които са присъствали, разбира се, и презвитери, и дякони, а дори и хора, които са били и извън църквата. Така че Вселенският събор изразява пълнота и това, че неговите решения са общо значими за цялата църква. Изразявало се единството, правата вяра и истинското знание на Бога. Вселенските събори следват апостолският събор в Йерусалим, когато всъщност всички апостоли единодушно са казали именно угодно бе Духа Светаго и нам. Това означава, че решенията на съборите предполагат хармония, съгласуваност на двете воли на църквата. Божията, която Светия Дух невидимо възвестява, и човешката, която изразяват епископите, които имат своята особена харизма или дъра на благодатта и на това да бъдат предстоятели и обединители на Христовата църква. Апостолският събор е бил свикан заради разногласия, които са били породени от приемането на езичниците в църквата, на които било благовестено от светия апостол Павел. И юдеите, приети в християнската вяра, които казвали, че езичниците първо трябва да установят и да приемат Моисеевото законодателство и така нататък, нещо, което апостолите много ясно и твърдо утвърждават, че всички сме водени всъщност от благодата Божия и всички еднакво се спасяваме, така че оставили всъщност езичниците да приемат християнство, без да е необходимо да приемат и старозаветното Моисеево законодателство. Добре, ще продължим само след една песнопение.
надежда, любов. Предаване за християнските добродетели. Продължаваме разговора с свещеник Пламен Николов за Първия Вселенски събор и за първия член на символа на вярата. Откъде всъщност произхожда символа на вярата? Кой го е написал и кога? Символът на вярата води началото си и е написан, съставен на Първият Вселенски събор под ръководството на Светия Дух от епископите, които са присъствали на него. Първият Вселенски събор се е състоял в Никея през 325 година и на него се разглежда учението на Арий и някои вътрешни въпроси, засягащи реда на църквата. Е продължен на Вторият Вселенски събор, който се е състоял в Цариград през 381 година. Затова и символът на вярата е правилно да се нарича Никео-Цариградски символ на вярата. В България символът на вярата е познат като верую по църковно-славянската дума за вярно, с която започва всъщност и символа.